И здравейте хора, аз съм на Френдли Иванов и сега играя ПВП с брат ми. Мартин Иванов. Да, въпреки че вече му знаете името. Да. Ти къде си? Влез. Аз знам. Чакай. Дай. Хора, както виждате, това ще ми бъде официалния скин. Взимай неща от често. И си го служи на заряд на телефона. При тебе ден ли е? Я виж ден ли е? Не. Още. Вече е ден. Ето тук Марти, ела. Ела. Е в този чест, който аз отварям. Виж, погледни. Влезе ли в него? Да. Не взема всичко ли? Не, вземи само по едно. Аз съм само един чатни обувки, един чатен шлем и един чатен меч. Добре. Охо, диамантени. Диамантери. Чакай, стой където си. Давай сови си. Диамантите. Да. О. Бе. Ненужните неща. Вътре гледай, бе. Виж, бе. Браво. Вътре гледай, бе. Добре, чакай. Къде беше тогава? Джатнатите златни мечовете. Аз си имам на заряда. Добре, служи си го бързо. Натиснено ли съм? Чакай. Отвори ето този чест отдолу, където съм аз. Има диамантен енчантнат меч. Чакай аз даже ще ти взема един. Добре. Хора, след малко започваме. Ето, чакай сега. Оставям ти го виж в кой чест. Нещата. Да ги вземеш. Не тук. Е в този горния. Ти оставям твоите неща. Големия. Да. Още? Чакай, не взимай още. Давай. Тези неща вътре ги вземи. Всички. Да. Не там, бе! Гледай го колко е тъпела, бе! Аз казвам, оставям ти ги в този чест. Горния. Вземи нещата. Всички. Да. Които съм ти оставил. И стари. Да. Добре. Мисля, че ще започваме ПВП-то. Тук има честове с колички. Не. Нема. Марти, ела. Това ПВП съм го играл, ела. За теб. Ела. Мини по някой път. Аз съм по синия. Ти отиди по зеления. И върви. Върви до края. Просто върви, докато не стигнеш някъде. Тичай спокойно. О, синия път е кратика.
Това ПВП е много яко, хора. Честно. О, тук да кажем. Тук няма нищо в честовете. И трябва... Дали вече? Да, където трябва. Ти кажи кога стигаш. Ти трябва да си в зелената кола, която е в другия край. И аз вече съм при тебе. Само, че тук са при някакви честове. Да, добре. И започваме ПВП-то и се търсим и се убиваме. Хайде на 3. Започваме 1, 2, 3. Хора, Сарито, Games BG и Волаковски. Играхме на това ПВП. Аз бих, разбира се, но... Видяли ли? Победих! Вътре да виждаме нещата и ми ги дай. Добре. И хора, ще изиграем още едно. Ела при мене. Няма да имам при тебе да ще те заведа. Ама аз не знам къде. Аз ще заведа. Заведи ме само до жълтото и после аз по релси. До зеленото. Да, аз. Не, и тук караме къде беше. Или е тук, или е. Добре, тук. Тук направо. Сега по зеления път да вървим. Не, да, по зеления. Аз съм при зеления път. И зелви за тези нещата. Да. Взел съм ти всичко. Хора, само ще изчакаме брат ми да дойде. Ще спра клипа за малко. И хора, ето пак. Брат ми дойде, дадох му нещата. Върнах се при моята си синята кула. И започваме след 3, 2, 1. Не му казвайте къде съм. Шшт. О, не, ти си бил в другата.
Аре. Я. Аре, качай се. Чакай. Да. И шляпа ми да знаеш, че ми падна надолу. Да. Надолу. Да, видях. О, заваляли, бе. И пак не ме би. Знаеш колко близо бях, на колко сърчица остана. На 5-6. Уа! Аре, още една битка хора ще изиграем. Ама, къде да учи да се? Как? Я. Хора, ще поставим клипа, като сме готови. Хора, готови сме. Това ще е последната битка за този епизод. И започваме след 3, 2, 1. Старт. Така. О, яйце. И нещо стане ли? Не се излюпи нищо. Аз си казах, че мога да бъде екип. Ти си безбройната. Ама как съм безбройната? Аз съм не играя. Не си беше сложил бронята. Абе чакай! Беше в теб. А ти не беше сложил. Просто. Добре, хора, имаме време за още едно. Ще се върна, когато оправя всичко. Добре, хора, готови сме. И на 3, 1, 2, 3, старт. Така. Това, както казах, е последното. Така. Мартин, не знам къде си. Аз даже не те виждам. Тук има някой листо. Тук има някой листо. Къде си ме, Вайло? Видях ти. Убивай по-го. Така. Не. Ще умреш. Как да притисна го в ъгъла? Ти къде ме спрати? Умираш, губиш. И не, остана сърчица. Не, умираш. Умираш, не, умираш. Ей, има повече 300. Значи е. О, ти ми изгубиш 1000 сърчица. Губиш. Yes! Колко близо бях. Не, Колко сърчица беше? аз победих, а ти не ми беше изгубил нито едно. Много близо беше. Да ти изгубя едно. Не. И това не беше близо. Добре, хора, харесайте, абонирайте, коментирайте. Дано клипа да ви е харесал, надявам се. Както и останалите ми клипове. И чао!